И да знаете, че след горе-долу така един месец, може би, ви чакат две наистина уникални видеа. Ти базикаш ли ми се? Братле, стана юни, бе. 27 юни, бе, човек. Ти базикаш ли ми се? Какво го направи това видео, бе? Може би се питате вие. Знаете ли какво ще ви кажа? Нищо не направих с това видео. Дори толкова съм закъсал с него, че дори няма да ви кажа какво беше то. Идеята ми беше хубава, идеята ми беше прекрасна, всичко беше направено, нищо не ми пречеше, но в последния момент реших, че това е... Как беше? Кринч! Да. Затова реших да измислям идеи. Обаче измисленето малко се забави и като казвам малко, имам предвид 5 месеца. Така да. Идеята ми каква е? Вече е края на юни. След 3 дена почва юли. И даскало свърших. Затова просто ще почна регулярни видеа. Имам намерение да пускам по 2 до 3 видеа седмично. А вече... Това са ми намеренията. Вече на практика как ще бъде, вече ви казвам, това не го знам. Но надявам се да се получи. Плюс това имам доста яки идеи и този път вече ще ги реализирам. Като цяло основният фактор, който ми пречеше, беше училището. Сещате се. Но вече съм излезнал от този скапан затвор и мога да правя каквото искам по цял ден. И вместо просто да си губа времето, мисля, че по-добре да се занимавам с нещо, което наистина ми дава удоволствие. Например, като да снимам видеа за най-невероятната платформа, която реши, че е хубава идея да ми свали видеото, което бях правил 2 дена. Чакайте. Какво? О, верно, аз не ви казах. Добре, значи за тази цел трябва да идем горе. Айде, идвайте с мен. Оставям. И така, скъпи и безценни приятели, намираме се в YouTube. Така, първо надявам се да сте забелязали моят апгрейд в сетъпа. Ето този невероятен микрофон на HyperX серията Quadcast S. За мен е един от най-яките микрофони. Много хора казват, че е overrated и прекалено много внимание му се е отделило в социалните мрежи. Според мен всичкото внимание, което е му отделено, е напълно заслужено. На него дори може да се прави ASMR. Дори можем да се и мютваме, ето така, по този невероятен начин. И ето, сега никой не ме чува какво говоря. Уникално. Стабилно. Добре, нека да продължим. Защо се намираме в YouTube? Конкретно, ето на този невероятен YouTube канал. Първо, от първите секунди можете да забележите новата ми профилна снимка и новия ми банер. Над банера още се старая, но за първо време става. С снимката ми помогна кой друг, освен ChatGPT. Уникална снимка, хора, още съм влюбен в нея. Така, виждате това видео. С това видео се представям, но
Идеята е, че видеята трябва да са 2. Отиваме. И какво виждаме? Уча трикове с нож Butterfly за 24 часа. Че това го взех. Премахнат! Премахнат за Бога! А защо? Ще питате защо? Защо ли? Общи условия и правила плюс още едно. Аз направо като видях notification, че видеото ми е свалено, получих инфаркт. Нека да видим какви са тези общи правила плюс едно. Общи условия и правила. Причината за премахване. Този видеоклип е премахнат поради неподходящо съдържание. А другото, авторски права. Кой ли би се очудил? Ако се чудите, бях използвал отказ. Как отказ? Използвах почти цялата песен Armed and Dangerous от Juice WRLD. Ето ви лек отказ. I'm in town, party's going down, shoot 'em down, with a Достатъчно. Идеята е, че дори да има авторски права, това не е причина да ми се сваля, защото намерено е защитено с авторски права съдържание, собственика разрешава съдържанието да се използва в YouTube. Нека да видим общи правила и условия. В YouTube не се допуска съдържание, което застрашава емоционалното или физическо благосъстояние на непълнолетни лица. Как? Аз веднага се очудих, че дори ме изстрайкнаха хора. Страйкнаха ме. И ме накараха да мина процедура с опознаване на правилата на YouTube, с обещание, че ще ми свалят страйка на 1 юни. Мисля, че така се и получи. Нека да видим отгъс от това видео. Кой ми звъни, Така, тук виждаме мене си. Върта нож Butterfly. Знаете ли какво? Ще блюрна кадъра. Защото ме е страх и да не ми стракна това видео, да не ми страйкнат, ме е страх. Направо нямам думи, хора. Аз съм просто... Ще ми свалят това видео, за което се стараех. 2 дена. 2 часа снимане. 2 дена обработка. Много нерви, защото програмата не бачкаше както трябва. И какво? Нищо. Подадох апелация, дискриминация, констипация. Те ми пратиха Gmail, в който ми казват: много съжаляваме, но това видео все пак след много внимателна проверка решихме, че не става за гледане и се застрашава непълнолетните лица за това. Да, и какво? Получава се, че получих а не видео. И те много добре ме намекнаха, че няма да стане и просто да търся друг начин. Цял ден бях ядосан, но стана каквото стана. Това видео също съм се старал за него. Да, виждаме го, всички го знаят. Някой ми казва, че изглеждам на хидроцефал, който не знае къде да се намира. Това аз пробвах да направя такъв образ, но явно не ми се е получило. Какво е това блюрнатото, хора? Няма и да разберете, защото това е толкова кринч. Толкова кринч, че ще го покажа само когато имам 100 000 абоната. Затова се абонирайте, за да гледаме заедно това видео на моя видеоклип за юбилейните 100k субскрайбера. Мисля, че тук вече приключихме. Да. И така, приятели, мисля, че ме разбрахте. Като цяло няма какво повече да кажа, но основно искам да ви кажа, че от сега вече наистина почвам, може да се каже Шефа 2.0. Шефа 2.0. Кой е? Искаш да? Добре, изчакай само за малко.
Добре, окей. Основно знаете, видеята ще се старая за тях. В онова видео ви бях казал, че да не ме приемате несериозно. Забравете! Забравете! Ще ме приемате на сериозно. Не ме интересува кой какво мисли за мене. Мен ме интересува само резултата, който показвам. Вие знаете какво е казал Харун Ал Рашид. My life, my rules, my style, my attitude. You love me or hate me, I don't care. But don't play with me. Тихая львица, ты моя царица. Айде, оставайте ме, че тук имам съдебен процес, заседание, сещате се.